Така, приятели, искаме да наготвим една българска национална манджа, която съм научил от дядо ми, от майка ми. Това е една от бързите манджи, бързи и лесни манджи, които се правят, когато имаме малко време за готвене. Първото нещо, което правим, наливаме мазнина в тигана. Тигана мазнина, може да налеем и зехтин. Така, след това го включваме на загряване. Следващото нещо, което правим, нарязваме, почистили сме си 3 до 4 скелетки чесън. Сега, особено в тези грипни епидемии, трябва да се консумира повече чесън. Така че дали са 3 или 4, колкото повече, толкова по-добре. След това нарязваме една глава лук. Нарязваме една малка връзка стебла от магданоз. Ако искаме, ще нарежем едно люто чушленце вътре. Ако искаме. Защото ако храним деца, няма да слагаме люто. После може да се нарежем допълнително. Така. Ще сложим едно парченце от лука и за да направим един тест, кога олиото е готово, за да вкараме останалата част. Виждал ли си някъде някой друг да приготвя тази манджа, освен дядо ти? Не съм Значи това е като че ли семейна манджа. Никъде не съм е срещал в заведения ресторанти и никъде, когато съм ходил на гости, някой не ме е гостил с нея. Тук е в заведението ми в Троян, по-точно село Чифлика, където започнах преди повече от 30 години. Там я вкарах, харесаха я много. Много я харесах, особено хора от София. Даже се носиха яйца, защото когато има много работа, аз се отказвах да я правя. Те викат, казах им, че нямаме яйца. Те, не, чакай, Жоро, ние си носим яйца. Не си имал да се измъкнеш. Но исках да се измъкна, обаче много е трудно от тези хищници да се измъкнеш. Те се носиха дори яйца в колата. Значи разбъркваме чесънче, лук, стебла от магданоз, за да можем да... Един вид правим едно задушаване. Задушаване вече минахме на степен 1 на котлона, на по-тих огън. Ще сложим 2 лъжички брашенце. Бяло брашно слагаме. Да. Бяло брашно слагаме 2 лъжички и разбъркваме. Това дава един хубав вкус на гозбата. Запържваме до златист цвят на брашното. Ще сложим и една лъжичка сол. След като сме ставили брашенцето, използваме хубав домашен червен пипер. Ще сложим не повече от една чайна лъжичка червен пипер. И продължаваме. И така ще разбъркаме. Така, след това ще вкараме съвсем малко вода.
прашенцето започва да се сгъстява. Края на лятото. Имам производител в едно село, планинско село, който ми произвежда хубави сладки домати. Мела ги на машина, на едра решетка ги мела, затварям ги, слагам една чайна лъжичка сол и ги заварявам от 10 до 15 минути, ги стерилизирам. И точно тези домати ги използвам в тази гозба. Това ми помага гозбата да стане много бързо. И съветвам приятелите си и домакините да си подготвят суровина още и в есенното време, и зимата ще им бъде много лесно да имате хубав продукт, защото хубавата гозба става само с хубави продукти. Така. Така. Сега можем леко да увеличим температурата на котлона с цел завиране, за да стане всичко по-бързо. И в тази смес ще счупим някъде около, позволяване този тиган да счупим около 9 яйца, или да нахраним 3 човека с по 3 яйца доволно. Почна да мирише уникално. Лекичко да поври тази смес. Може би ще бъдат необходими около 10 минути. 10 минути леко да се сгъсти доматения сос. Може да се използват и нарязани домати, обелени и нарязани на много ситно, по същия начин. Аз, понеже тази есен си затворих бурканите, като ги минах през машина и ги смлях. Друг път ги режа на малки парчета, затварям ги в буркани, стерилизирам за зимата. Сега по друг начин ги бях приготвил. Но обикновено тази манджа се казва яйца на очи в доматен сос. Това е някъде около 10 минути. Трябва да поври тази смес, тя се сгъсти и след това ще счупим 9 яйца. Ще сложим капак, задължително е под капак яйцата, за да могат да се забулат. Това е много важно. Ако нямате стъклен, метален капак, да се забулат и ги сваляте на много тих огън. И след това върху тях с ренде леко настъргваме сирене, поръсваме пресен магданоз и сервираме. Ще бъда изключително щастлив, ако моя внук успее да я види, да я запише тази рецепта и да я съхрани като семейна рецепта. Научих я от моя дядо, който беше градинар в Австро-Унгарската империя на времето. След това от баща ми и майка ми. И сега я споделям с вас. Ще бъда особено щастлив, ако тя ви хареса и ви я харесате в предаването на YouTube. Значи около 15 минути бъркахме до сгъстяване, така не напълно, но до сгъстяване на доматения сос. Не го сгъстяваме, да се казва, за да го направим на
лютеница, както се прави, нали, тогава се сгъстява много повече. В този вариант го сгъстяваме. И започваме да чупим. Ще вкараме около 8 или 9 яйца ще вкараме. Така. Защото взимал съм яйцата от магазина. От магазина не съм... Казали са ми, че са преснени. Вярвам на хората. Но за всеки случай, да не развъла цялата манджа. По-отделно ще ги вчупа. За всеки случай. Да имаме някакво развалено яйце и да развалим цялата манджа. Така обикновено процедираме, когато правя крем карамел. Чупа яйцето, всяко едно яйце отделно, за да не хвърля цялата смес. Даже спокойно ще сложим 10 яйца. Сега спокойно ще сложим. Така. Преместваме на котлона. Оставили сме го на позиция 1 на тих огън и слагаме капак. За да могат те да са под капак, те се забулват. Те се забулват под капак. И някъде ето те завряха. И някъде около тази операция ще трябва някъде около 6-7 минути. По желание съвсем малко. Може съвсем малко да поръсим и домашна чубрица отгоре. Съвсем леко. За вкус. И съвсем леко може да поръсим едро разсмелян лют. Заведенията, които съм държал, имах едно лого. Никой не казвах клиент, защото клиентилизъм е лоша дума. Госта на заведението е винаги прав, госта е Бог. Това беше нашето лого. Имахме успех. Не искам да се хваля. Може би те са го написали в присъствената книга. Поглеждаме от време на време как се забулват. Отваряме капака, поглеждаме, затваряме. На тих огън на едно, на много тих огън на едно. Леко ги проверяваме. Да. Леко ги проверяваме. Изключваме големия гьоз. Реутан външния. Да, външния реутан, който е външния, го изключваме. Изключваме го. Да. Значи ти, за да се изпекат равномерно, пускаше и спираше външния кръг. Спирам го, защото е силен котлон. И оставям, оставам. Ето. Така. Сега, знаете ли какво ще направим? Вие да ви погледна само. На едно е, на едно е. Дигаме го. И следващата операция, която правим, настъргваме сирени. Работя винаги с хубаво сирени, крави сирени. Предполагам, че не взимам го от магазина на Леседрен или от Научния институт на Троян, високо планинско животновъдство. Това са най-истинските сирена. Да извинят колегите, че може би има и други фирми, които правят много хубави сирена и кашкавали. Зато искам да бъда извинен. Аз ползвам просто тези, защото са в моето обкръжение и са в този регион. Така.
Сега ще преместим тигана отново. Сиренето е така да бъде равномерно навсякъде. Навсякъде да бъде. И поръсваме с магданосчи. И вече съвсем спокойно можем да изключим котлона. Той има остатъчна топлина. Така. Изключваме котлона, той има остатъчна топлина. Съвсем леко. Може да сложим малко черен пипер. Котлона е изключен. Слагаме капака и манджата е готова. Готова и ще оставим така още може би 2-3 минути на изключен котлон и можем да я сервираме. И сега започваме да сипваме. Ето и чесето. Така, ето второто. Ето третото. И слагаме от соса. Малко от соса. И това нещо го сервираме. Значи по желание може ятата да са малко по-рохкави, може да са по-твърди. Това всичкото е по желание на госта го правим. Обикновено в една порция лягат 3 яйца. 3 яйца и сос. И това е манджата яйца на очи в доматен сос. Семейната манджа. Така, сега ще вземем хляба. И дето се казва добър апетит. Чичо Жоро, понеже от 9 години не пие алкохол, ще се налее една кока-кола, защото ние се взимахме напитките в количества. Благодаря за вниманието и на здраве. Сега на мене ми беше много трудно зад камерата, защото трябваше да преглъщам пред цялото време. Ми се пълнеше устата с Лукас, защото то просто мирише уникално. И сега идва момента на истината да опитаме какво е станало. Да. Няма изгаряне. Даже хлебче веднага си приготви. Не, това е... Жора, направо му уби с тази манджа. Сега разбрах защо не си могъл да мине с номера, че нямаше яйца. Че аз, ако съм твърдо решен да ми изготвиш тази манджа, ще ти донеса и продуктите, да не мога да се измъкнеш. Това беше, приятели, от нас. Благодарим за вниманието, както казва Чичо Жоро, и до нови срещи!